синята. Ти забравиш за синята. За синята, да. Синята бе повече. Сега ще ти припомниш и ще пуснеш къщи и ще припомниш маршрута. Ето тук чупка ще има за голяма. Наляво, да. Защото тук го знаеме. Иначе може и отка да минем, ама не го знаеме. Ето е чупка да не се подпи. И още една ще има през моста и оттам нататък. Тук мърла има и по-студено. Че това да го изключено. Хубаво записва Ростив, точно средата е. Къде е синята ограда, нали виждаш? Да. Край ние трябва да се движим. А това е на пазара влизаме. Това е тук, където имаше едни агнета. На пазара... Първо ляво, после вдясно, надолу и така. Все надолу. Все надолу, после пак надясно леко, после пак надясно и там. Виж, никакво движение няма. Да, имаше една пожарна, какво беше? Красив град. Много красив. Ето тук тясната дупка да не се подминелява. Нататък беше. Да. Тук надолу. Надолу. Пазара е голям, безкрайен. Опа, ето тук. Знак има. Ето е трудната. Това е най-объркващата и после надясно. Спомниш, докато излизеш тук да ти отстъпят, това е този ъгъл много пречи. Кошмара. Ето е объркващо, ето тук. Къде вече? Ма той не е объркващо, просто няма откъде да нищо, има и забранено. Черпата работи ли днеска? Чакай, че Назарян дава. Тя изобщо. Тя така се засили. Той има стоп. И той минава. А тя се засили, щеше да се начука в тази кола. Тя се засили, не можа да вземе завоя. Пияна сигурно. Виж, видяхме и щяхме да я зафиксираме, нали? Да. И кой е виновен, нали? Да. Ролю? Да. Бата е час. Да, бе, президента е велик. Документирано. Да, е центъра вече. Да, това е центъра Пенко, ние отиваме в дясно. Макар че табела сочи за наляво. Махнаха. Къде е табелата Ето за къде наляво? беше горе. Това за Солон ли пише? Какво пише? Салоники. Мъгличка има, смок. Това е пушка къща. Пушек, мъгла, всичко. Да, пада долу. Не гледай, ако ти хареса лично. Нищо запомнящо няма тук. Да, това момиче ще да направи беля и на нас. Тя се заси. Първо на нас... Ако беше продължиш, тя нямаше да изчака. Аз я изчаках. Ако не бях изчакал, защото ние сме с предимство. Тя прави ляв завой. Ще да мине и през нас. Тя ми стига, че прави ляв завой, да и на заден. И на заден, защото го оправя. Да. И тия двамата едно време, без мигачи и двамата. И ето като Пенко чакаш 20 минути. Няма регулировка, няма моторчета. И сега Пенко ще видиш тук часове минаваш. един паметник. От дясната страна на паметника трябва да минеш. Като идваш със светлието. Вижки турски сгради, такава Истанбул има кварталите, същия сгради. Без балкони, без нищо. Такива, точно. Да, няма балкон. Временно строителство като че. Значи има доста мюсюлманско тук. И тук кръстовище няма един знак. Няма нищо. И почват отляво, отдясно. Ще от тук мина, един не от тук дойде. Кой кого пуска тук, никой не знае. Тук се слава по всички части. Ладата е върха тук.
И това е до там, до това кръстовище най-страшно. От там вече няма, не може да завърнеш. Видиш ли, Расти? Да, да. Хубаво е, малко надолу ако трябва или добре. Ама не Надолу, те да пипаш, нищо това не снимам. ди. Да, да. Зелено ударчев газ. Газ, защото Газ. ти сега ми отвличаш 2 внимание, минути. това снимаш. 2 секунди. Това снимаш. Значи нагоре ще го дигаш. Няма панорама. Много трябва да е. Ами сега чакай да излизем, там ще нагласиш. Сега докъдето. Чай това да не взем да дава назад. И той може да прави. Той ни мигач, ни нищо. Няма. Къде и тук О, виж. коте. Това е котарак мъжки. Къде дали да ги... Нищо долу не снимаш, всичко идеално май. Идеално е. Това е просто долната черта. А може да ще. Екрана е такъв широкоформатен. Не сме нагласили на нормален формат. Ще е дълго такъв панорамен екран. Сай гласовете не записвам. Не за обектива, формата, ти в компютъра как можеш да направиш екрана? 16 по 9, значи широко е, като ивица тогава. Ами аз без очила нищо не виждам. Ви сега дай да начукаме и колата, докато разгледаме. Сега да сложа очилата. Защото екранчето е малко. Които бутно е плаща. Половината може да е малко. Затова играта малко начало е къща. Да. Начало, да. Аз трябва да се нагласи. Не, там ще спи. Ама той вече за коли да го намава. Той сега не е интересен. Той не е интересен. Ето като минем кръстовище. Защото и светофари имаме. Аз забравям, че имаме и светофари. Може би няма ли? Ама не пипай и отпред. Значи може би е така трябва да я сложим. Не знам. Стъклото пречи, бе. Стъклото на наклон. Е това да не е регулировка. Ето. Не. Аз гледам и зелено да фане. Сега щяхме да излизаме на магистралата, ако бяхме по околовръстното лето. А виж къде е, щяхме да излизаме. И край. И тук може да го нагласиш. И всякът спре. Изключи го първо. Сега да се малко не беше. Да, ти правилно музика.
приятелите се имат пристанищата, пак чакат. Двамата униформи. Водрик. Сега това наредил рибарския магазин Пенко Трезъбци, такова отвънка. Явно работи за полицията, нашите чуват тук, каквото един го възика по-ново, века няма проблем, как влизате, като кръста, викаш ga ще резоните, без трезъбци да ги пустил. От магазина едно 20 трезъба вземаш наредени на пълната, най-различни калибри и с тръски направи. И капани става. Капани 500 евро, 500 евро, от тях да взема 20% към българите да върши. Чия снимал са с 30 патки, така да почва. И спират с колите пред него, той номерата записва. Да, бе, с тези мамъшки с зелените глави. Видите, за те даже не трябва пресет да... При нас вече срамно с патките. Значи номерата записва на колите, на кое е продал и те обикалят и като ги видите там, изгъбните ги. Даже няма нужда да дадем, значи като отвори багажника. Да. Нали номерата записани. Опа, какво е това? Защото поставите опът през записането. Да. Лично проверих президент. Ти сега набирай сили, сега ти си най-основният сега момент. Да. Той най-основният играч. За змейорките и за други. Аз съм по воблерите. Воблери Рости е по калмар. Ние с тебе ще опъмаме въдиците. Това е лесна работа за въдиците. Лесна, ама след това първо въдиците ще опъва. Първо почва най-напред. Абе, те и почивате тия. Нима Йозерчев, поле И лек. това, по-добре, че ми това куче изобщо мисли, че е камък някъде. Кой че е печара, бе. Ти ви се смеете. Дано ни тормози муси аз. Она е фаща там, където много време. Той Пенко ги Те вижда. съм като че поема много. Виждаш, Да е родопските. някакъв българ, и той е застрал да фаща, защото Любимия ни джип. Любимия ни джип. Тук е. не би да му пусне сега гумите Бога. И да му изместа клатата. Пловдив, Пловдив! Оха, и гати изпадане на гледай повече от миналия път. 3 плочи се вижда. Повече. Оха. Ето тук спари Пенко. Виж това мото Ма е сега тук. неговото на мода. Не бе, тук спарата, а пън кой се черни видео. Тума, тук е. И големи прътови. Сега така дойде да изкарам. Голямото, видите, камън. Това за първи път виждам и тия камъни толкова големи. Ние като бяхме с Пенко на плувката, се качваше и падаше водата. Качва се и пада. За 10 минути, да. Наблюдавате. Да. Камък открива така, че да пръста после го такива. Това ходят, разглеждат, харесват, Първи да мати. спира. Може да е любоват се. Сега да се продава главата. Гати отлева, да е. Погледни къде е камъни, докъде. Сега прибай нас ще видим кое е. А предай там страшно. Ще трябва от това да хвърляме от Не, скалите. в смисъл да видим отлива какъв е там. От скалите. Тия скали. Оха! Очи бавно карах. Ще да отрежа гола. Да не знам. Проверихме рек. Толкова има движение. Времето ги подмами. Той е дъртак, викам ти, добре, ти кор правиш тук, като ни кълви. Ами времето е хубаво, вика. Ходи, мята да. Руски говори. Сега ще има движение гърца за кора да се хорят на гости. Къде бе тук ходиш? Кучета няма на пътя, чакаш ти котките. Забелязах. Някъде може да дойдат да скарат празниците, бе. Да. Здраво сте, бе. Спокойно. И сега 20 коли пред Байнаско и плажът целият нареден с Там въдица. бе едно скоро. Там има някаква кола трапи. На рибарство. Място може да не вземе оне комата слага. Място трябва да вземем. Най-тихо е в този наш залив, ама там много се късат. Къде беше? Дай зад коша. Дай направо и пръчките ще ги. Ами ако трябва на заден да дам в Не, тук на оградата. тревата. Тук нямаме много багаж. О, ние трябва. Някаква замая пак.
Това са племе... Това са внучета Внуци. сигурно. Тук се адже. Оха. Така, ключа тук да стои. Да. Авиатор има тук. Камерата. Камерата изключи.